Тони Шай, той за съжаление почина преди 2 години в един пожар, 42 години почина. Тони Шай той е едно китайче, е толкова голям. На 28 години продава първата си фирма на Microsoft за 280 милиона. На 36 създава една фирма, която се казва Zappos. Не знам, може да чули, продава обувки онлайн. Амазон е купува за милиард и половина. Значи Тони Шай на 36-37 години има 1 милиард в джоба си. И аз имах късмета да съм на вечеря с него в Лас Вегас. Неговия офис беше в Лас Вегас, Електронен пръст. Само двамата и говорим двамата. Този човек за мен е Господ. На 36 години, умен като бръснач, 1 милиард в джоба си, целият свят му е в краката. Аз съм някакъв гашник от този, след като не го изпълнявам. Той цялата вечер ми задаваше въпроси. Каква е тази интелектуална любознателност? Защото въпрос е нещо много красиво. Не знам, обаче искам да го науча.